Кой чисти с прахосмокачката? Така, мама, лекичко, лекичко, лекичко. И отзад ли ще чистиш? Браво на детето. Браво! Къде? Айде чисти килимчето, мама, килимчето. Ей там с животните, това другото килимче. Отзад другото килимче. Да. Айде чисти го, мама. Чисти го, маменька. Браво. Пани го с другата ръчичка. Пани я с другата ръчичка. Браво, мами. Много чисти това детенце. Хайде чисти, мама. Не е така, ще паднеш. Не е така килимчето. Айде чисти. Отгоре върху килимчето чисти. Да, браво. Така, браво. Браво. Мале, каква хубава прахосмокачка има детенцето, нали, мама? Кой чисти? Така и под столчето мини, под столчето, лекичко. Браво. Ето това си иска, да. Изморила се е, мама, виж. Не се пипа от контакта, нали? Нали знаеш? Браво на детето. Да, контакта не се пипа от деца. Бегай от тук. Махай се от тук. Не там. Иди да чистиш килимчето. Килимчето, мам. Килимчето иди да чистиш. Ти не си го чистил? Айде, и футьол ли чисти там? Да. Браво. Браво на детето. Браво. Така и слончето. И слончето, мама, изчисти. Браво. Браво на детенцето. Много чисти това детенце. Да, мама. Не искаш вече да чистиш? Да я спрем ли? Айде, изключи я. Натисни. Айде, браво на Руменчо, браво. Айде, остави я да почива и ние да играеме. Браво. Браво на детето. Браво. Там е, мама, да, нека почине, че се е изморила, нали? Нека на Анка. Нека на Анка, мама. Да. Нека. Пак ли искаш да чистиш? Ама уморила се е, нека да на Анка малко. Айде пак, включи я. Включи я. Не може ли, мама? Уморила се е. Мама ли да я включи? Айде, мама. Айде, мама ще я включи. Браво на детето. Къде ще чистиш сега? Там. Не се пипа, мама, да, не се пипа от деца. Контакта не е за деца. Обърнати си прахосмокачката. Виж си, Руми, виж прахосмокачката, отзад си се е обърнала. Надолу с главата е. Прави я, браво. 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 Оттам ли се изключва, мама? Браво. Дай, мама, да му го прави. Айде, чисти. Айде да я изключиш, да почине малко. Ама натисни го по-силничко. Браво! Браво на Бебчо! Браво!
Да? Искаш ли мама да те вози на колата? М? Айде на колата отиваме.